катедрала на Барселона. Казвам недовършената, защото малко по-надолу мога да ви покажа коя е действащата, довършената катедрала. Тази на името на покровителката Санта Елания или Света Елания. Саграда Фамилия лесно се различава по острите кули в неоготически стил. Няколко крана ще отделим време и неделя, надявам се да остане, както върви времето ни. Малко в дясно е една сграда, която няма как да не забележите, гордостта на Барселона. Каза ли особената си форма? Яйце не знам дали е, по-скоро прилича на куршум, да кажем. Това е кулата Акбар. Това е сградата на ВИК Барселона. Интересна модернистична сграда, която през деня се набива на очи, но вечер и закова поглед, защото цялата сграда свети. Ето тук на това павилионче, където хората си купуват кафе, отзад има тоалетна, където чака по другите хора. Има едни картички, разгледайте картичките, снимана е кулата Акбар вечер, когато свети с цветовете на Барселона. Изключително красиво. Продължава малко по-надясно. Едно огромно зелено пространство, заобиколено от сгради. Това е един от градските паркове, паркът на Цитаделата. Ще минем покрай него. Там се намира, както вече Филчо ви разказва, Златоуската градина. Там се намират голяма част от сградите за изложението 1800.